След 3-годишно затишие, дуета Море се завръщат в ефира на Folklore TV с нова песен. Млади, талантливи, вече семейство с 2 деца и записи на още нови прекрасни песни. Това са Глория и Иван Пенчеви, познати като дуета Море. Стара снимка откри, днес в албума си ти, как те гледа от нея момичето. Мисълта ти лети, сякаш юм се върти, все назад, все назад пред очите ти. И си влюбен и млад, и в целия свят, само тя, само тя съществува. Оцелял до сега, не си спомняш тъга, онова страшно дълго смогуване. Оцелял до сега, не си спомняш тъга, онова страшно дълго. Благодарим, че отново може да снимаме във вашата прекрасна телевизия, тъй като мога смело да кажа, че Жена икона се оказа една наша визитка. Благодарение на вас, на вашата телевизия, един прекрасен клип се получи много хубаво, а сега снимахме нашата най-нова песен, която се казва Старата снимка. Тя е по музика на Иван Пенчев. Да, аранжимент Великия Пламен Велинов. И текст Петър Москов. Петър Москов, един много хубав звезден екип. Без мен, аз не съм звезда, те са звездите двамата. А както иде идеята да реализирате точно тази песен? На тебе как ти хрумна? Да, мога да кажа, историята е следната. Аз се събуждам една сутрин и виждам Петър Москов в личния си профил във Фейсбук, беше качил този текст. И когато го прочетох, направо си каза, Глория, виж, това е един хит. И много хубаво веднага ме дойде музиката, мисля, че направих запеваема и за да достига по-лесно до хората, защото аз съм на този принцип. Смятам, че трябва да са хубави шлагерни, запомнящи се мелодиите, които правим, човешки. И стана от само себе си много бързо, подадох музиката на Пламен Велинов и той направи този прекрасен аранжимент. Стара снимка откри, днес в албума си ти, вече знаеш, че аз съм момичето. С теб съм и пак се обичаме. Мисълта ти лети, ози филм се върти, не успя да избягаш от мене. И не знаеш, че знам колко дълго си сам, нищо вече това не променя. И не знаеш, че знам колко дълго си сам, нищо вече това не променя. Откакто снимахме Жена и икона, при вас се случиха много хубави неща. Така много е. Са, да. Ами казвай, кои са сега? Ами първо сключихме брак, след това станахме родители. Покажи пръстена. Да. След това станахме родители на 2 близначки, на 2 години и половина са вече. Калина и Малена. Да, това е най-хубавото, което ми се случи. И разбира се, нещата вървят доста добре, можем да го кажем. Още нещо. Издадохме и първия си самостоятелен албум, да, Душите си раздаваме. И най-вече нещата тръгнаха от към гледна точка на участие, че имаме много участие и много хубави концерти. Ето тази година е нашето турне, което се казва От сърце и душа. И което ще завърши, това е много важно да кажа, ще завърши в НДК, зала 11 Люмиер. Нашите зрители може би не знаят, че вие, вашата основна работа е операта. Точно така. Така е, така е. Тя да говори за операта. Защо? Тя напротив? Е по-силна към операта. Аз отскоро се върнах от майчинство, да, и там работим много усилено, много премиери ни предстоят, така че, да. Брак между опера и естрада. Да, вървят ръка за ръка нещата, няма как, но смятам, че успяваме да ги съчетаваме умело. Нови проекти има ли за нашата телевизия? Ами, за момента е този. Разбира се, че ще има и за напред и други. Със сигурност, с такъв хубав и слънчев екип, се работи с удоволствие. И ние много уважаваме тази телевизия и я гледаме винаги не само по празници, но да кажа, че нашите дъщери много я обичат и винаги, като пуснем Folklore TV, като сменим на друга програма, се сърдят, искат да слушат Folklore. Може пък те да станат народни певици. Няма лошо. Може би ще бъдат следващите ни артисти за снимане, за клипове. Защо не? Каквото Господ реши.